Чуйте тези 10 съвета за това как да спечелим мъж от зодия Овен. Седмия ще ви изненада. 1. Обсипвайте го с похвали. Комплиментите карат мъжете овни да сият. Докато те излъчват увереност, вашите искрени думи потвърждават тяхната стойност. 2. Не спирайте да флиртувате. Мъжете овен се задвижват от страст. Флиртувайте и се уверете, че знаят, че сте привлечени към тях. 3. Проявявайте смелост. Бъдете силни и отстоявайте своите възгледи. Въпреки че той ще се опита да ви спечели, намекът за съпротива ще го привлече още поблизо. 4. Приемете неочакваното. Спонтанността е ключът. Планирайте внезапни приключения или изненадващи посещения, това със сигурност ще го заинтригува. 5. Покажете независимост. Прекалената привързаност отблъсква овена. Ценете своето пространство и той ще ви уважава и желае още повече. 6. Смейте се и го разсмивайте. Една добре поднесена шега или хумористично съобщение може да преодолее пропаста, като го приближи до вас. 7. Запалете нотка на ревност. Общувайте с други мъже в негово присъствие. Накарайте го да осъзнае, че не е единственият мъж, който се бори за вашето внимание. 8. Спечелете приятелите му. Мъжът овен цени приятелите си. Спечелването на тяхното уважение е сигурен път към сърцето му. 9. Покажете стойността си. Бъдете леко недостъпна, за да му позволите да разбере какво може да загуби. 10. Останете загадъчно недостъпни. Не бъдете винаги на негово разположение и повикване. Важно е той да знае, че сте награда, която си струва да бъде преследвана.